когато цъфнат теменогите и работите тръгнат зле. Епи майката на другите и гледай ти да си добре. Епи майката на другите и в себе си утеха намери. Ако и в себе си утеха не намериш, еби си майката и ти. Когато литнат пеперудите и няма кой да ти даде съвет, кажи си да го духат другите и гледай ти да си наред. Кажи си да го духат другите и своята посока намери. Ако посоката не можеш да намериш, тогава духай го и ти. Когато цъфнат карамфилите и работите тръгнат към добре, еби ги в газа катилите и гледай ти да си добре. Еби ги в газа катилите и своето от всеки си